Вие сте със сутрешния блок на телевизия СКАТ в сряда, 20 юни. Тук до мен вече е моят гост в студиото, Димитър Куцаров. Добро утро, господин Куцаров. Добро утро. Да, започваме и с вас, с тази снимка, която представлява интерес, между другото, за много наши зрители. И на мен лично ми беше много интересна една заглавната страница на вестник Труд с един автомобил, който на предния си капак има нарисуван портрета на Бойко Борисов. Ами, да, всеки търси сензация, но това, което е нарисувал портрета на Бойко Борисов на предния си капак, аз бих му задал няколко въпроса, ако може и вие да ги отправите на телевизия СКАТ. След като се сложи портрета на Бойко Борисов, автомобила му, намали ли разхода на гориво, не трябва да сменя гуми, масла и т.н. Винетките дали си плаща и дали автомобила ще върви по пътчета без дупки. Аз това бих така го коментирал. Много е интересно и много, много правилно. Да, а не само, да си, да си лепнем един етикет и да мислим, че като се сложим портрета на Бойко Борисов на предния капак, ще се оправи колата или ще се намали разхода или така. Това за мен е поредния пиар на някои хора. Еми, явно хората търсят сензация. Аз споменах по-рано, че имаше и фирма-производител на чорапи, които са попитали премиера дали искат, дали може да надпишат чорапите ББ и да сложат и неговия лик. Премиера бил отказал, но има достатъчно време за това. Сега към сериозната част от нещата, въпреки че и това е доста сериозно, защото за мен това е клиничен случай. Надявам се да не звучи пресилено, но и това е сериозно, но към другата сериозна тема, за която днес сте тук в студиото, тя е именно така едно филмче, то е част от поредицата филмчета, които ние излъчваме също по телевизия СКАТ. Те са и относно вашето движение България си ти, помощта, която оказвате на многодетни български семейства. Това е втория филм. Първият филм беше за 6 деца от град Малорад. Втория филм е с една българка, патриотка, която иска да докаже, че в България има възможност демографския срив да бъде преодолян по този начин. Има 13 българчета, много будни, живи, здрави деца и в същия момент тотален отказ от държавата и законодателство да бъде подпомагана тая бунтарщина на българите да стимула да раждат повече деца. Това беше в първото филмче с 6 деца, сега обаче имаме 13 деца. 13 деца, българчета, от които всички се учат и отлични оценки. Имаме 2 деца, които участват в олимпиади по география, по математика и печелят награди. При условие, че това многочислено семейство живее в 3 стаички. И вашата среща с тях. Да. В три стаички живеят по абсолютно мизерен начин. Но те са запазили дълбоко в себе си българското, който е гледал целият репортаж. Вътре се вижда и бабата, която е 40-та година и е завършила средното си образование още тогава и вече е понесла. Майката е работила счетоводителка, бащата също е със средно специално образование и той единствено работи и издържа семейството. Къде се натъкваме на големия проблем? В България трябва да са разделени родителите, за да получават повече помощи. Да са разделени, подчертавам. Тя като самотна майка ще получава много повече пари, отколкото ако е семейна. Значи, законът в България семейния работи против сплотяването на семейството и против вътре съдружното съжителство на деца, семейство и старородител. Умишлено, както малцинствата, както циганите се развеждат и получават помощи за самотни майки, в същия момент българката би трябвало и тя да се разведе. Другия момент, на който се натъкнахме... Само допълнение на това, което вие казвате. Аз лично имам приятелка, чийто мъж наскоро попита как може да станем цигани, защото абсолютно. Не сме женени, но аз съм си припознал децата, как може да вземаме помощи. Наистина звучи много... Много отчаиващо с 13, за модерна държава. С 13 деца им отрязват тока. С 13 деца ги оставят без ток, без топлина, без да могат да им спрат дрехите и така нататък.
Докато в същия момент, знаете, че половината цигани не си плаща ток. И го поема държавата и така. Но на циганите никой не им спира тока в Да, и аз мисля, че вече крайно време е този геноцид, който се изда... Сега да чуем и жената какво казва. 13 деца и имаме си 5 ученика. Големия батко все още учи. Каката ни учи в казълнък. Тримата ни ученика са, тримата ни батковци по-малките са тук в село още ученици. На есен ще си имаме и първокласник, поредния първокласник и така. Проблемите ни са много, предимно финансови, иначе се стараеме да се справим. За едно такова семейство като вашето, колко трябва да бъде минималния праг на осигуряване на цялото семейство, като родители. Аз мисля даже, че ако едно семейство създаде 13 деца, би трябвало, според мен, и майката, и бащата да не работят. Ами това го има. В Европа го има, нали, в някои страни, но в България това не съществува. Като решиш да се оплачеш и да кажеш, нали, че искаш помощ, някой се обърне и ти каже ми да не си ги раждал толкова. Точно това е тая дума, след като не могат да ги гледат, защо раждат толкова деца. Уважаеми българи, уважаеми зло и негативно настроени хора, за разлика от вас, които гледате злобно на това семейство, мога да ви кажа, че децата са много добре гледани и всички деца, които са на училище, имат много добри и отлични оценки. Това семейство се справа. Не да разсъждаваме така негативно. Нека да бъдем и малко по-позитивни. Имаме едно семейство с 13 деца в България. Всички останали махали, циганското население, виждате семейство с по 15 и по 16 деца. В един момент те отказват да се интегрират. Те отказват да се учат. Кой ще ни управлява след 15-20 години, ви питам. До кога ще бъдете толкова неадекватни в обстановката. Именно такива семейства трябва. Много хубаво си го казахте. Бяхте започнали да говорите за демографската катастрофа, която всъщност се осъществява в момента. Да, и мисля, че държавата точно тук трябва да помисли. Ние в момента изготвяме проектозакон, който ще го внесем в парламента, и мисля, че трябва това да се популяризира в много повече българи чрез вашата телевизия. Деца, които са в многодетни семейства и се учат, те да получават много по-големи помощи, отколкото нормалните. Когато децата са особено от едни родители, няма предошли други деца. И всички деца ходят на училище и се развиват, трябва да получават още плюсови. Когато детето в многодетното семейство е над 4, нали, съгласно, ако има 5 успехи и така нататък, още проценти да могат да се дават на тия деца. Именно това е новия заряд на България. И едно мога да ви уверя. Тези деца, които видяхме в многодетните семейства, нито се другират, нито пушат. И невероятно възпитани за опазване на околната среда. Това русото момиченце го наблюдавах, нали, аз винаги гледам, то малко и професионално изкривяване от старата работа. Хвърли една книжка, падна от бомбонката една книжка там на, да не казвам, на една ваша колежка. Тя не забеляза, че падна книжката, то от идея взе книжката и оттам я хвърли в кошчето. И аз я питам, защо я взима тая книжка? И тя каза, аз обичам природата, вижте колко е хубаво на всяка. Аз бях една от организаторките, когато беше на 12 май там това. И тя също каза, че не трябва в един ден да чистим и България, а България трябва да я поддържаме постоянно чисто. Още един път съм възхитен от начина на възпитанието, от взаимодействието на децата с родителя, почетността на детето към родител. Значи, на мен, аз на майка ми рода са 4 сестри и един брат. На баща ми са обратно. 4 брати и една сестра. Значи това са по 5 деца на време. Имало е по 8, по 9, по 10 български семейства, които са раждали българи. И мисля, че това е стратегията, която трябва да се заеме. Има ли големи семейства български? Значи на 3 деца
вече е многодетно семейство и трябва да се увеличат помощи, но при тези стандарти. Виждаме наистина едни изключително симпатични дечица. Абсолютно. Изключително симпатични, не само от гледна точка на това, че са малки. Просто фактът, че те сами така разбират ситуацията, в която са, те сами разбират, че са част от едно многодетно семейство и се подкрепят. Цялата тази семейна сплотеност говори за това, че българските семейства трябва да са точно такива. Не казвам, че всяко семейство трябва да са с 13 деца. Да, но вижте, ние просто трябва да стимулираме раждаемостта на българи в тази държава. Ние сме длъжни да го направим. Защото аз по-нататък ще ви дам пример. Ще направим един филм как живеят малцинствата, как живеят турските семейства, всичко. Ние трябва да покажем и истината. И да се направим равносметка къде са българите, къде са циганите, къде са турците, къде са арменците, всичко, в които са граждани на Република България. Това трябва да се направи на равносметка. Защото тук по-голямото помага на по-малкото, не само да му изпере гащичките, а то помага с интелекта си, който го е създала майката. Разбирате ли къде е разликата? А какво става в махалата? Голямото учи малкото как да краде. Това е огромната разлика. Това е огромната разлика. И голямото вече станало на 14 години, то ражда. С колко пари живее това семейство на месец? С някакви жълти стотинки. Разбирате ли, са жълти стотинки. Тук казваме, ще пуснем 35 лева на дете. Абе как може на тия българи да пуснеш по 35 лева на дете? При условие, че 35 лева, ами това дете трябва да отиде да вземе една закуска, трябва да пие една лимонада. В същия момент аз не случайно показах, че това момченце, което е на 14 години, то вече почна да се осъзнава дали е мъж. То вече почна да се заглежда по момиченцето. И една лимонадка, като не може да черпи приятелката си, що за мъж ще се изгражда? И аз го питам, имаш ли приятелка? Той казва, ми това, онова, то ми е удобно. След това им направих там контакта, филма се е доста интересно направен. Но той след това в разговор казва, много е трудно, вика. Мене ме и срам, вика, нали, да такова да нямам, аз вика едно цветенце на рождение един да дам. Какво ги вълнува децата от малки? И тук искам да завъртим вече скобата, да се върна към едно друго семейство, където при тях положението е изключително трудно. Разбирате ли? Тук, както ще да е, може би многочислеността и интелигентността на родителите и на майката са оказали това голямо влияние върху сплотяването на семейство. Не е случайно. Първото семейство е 6 човека, второто семейство е 13 човека. Добре, кое е в крайна сметка? И искам да кажа, че 13 човека, когато човека е просветен, когато човека е ходил на училище, когато човека е учил и е чел книжки, днеска знае как да работи в обществото и как да оцелява. И как да възпита децата и си. Как да възпит... Кое в крайна сметка е накарало тази жена да роди толкова деца? Вие проведохте един разговор. Аз проведох с нея разговор, проведох с майка и разговор. Да. Единственото нещо, което я накарва да роди тия деца, е като прочита за демографския срив на българите. Това е основното. И тя казва, аз ще докажа в България, че може да се преодолее демографския срив. Наистина поклон пред такива майки. Поклон? Поклон. А те плюят, защо си ги раждала толкова деца? И тук искам да се върна обратно. На половината на това семейство, наблюдаваме друго семейство, също живеещо в супер мизерни условия. Но семейството няма помощ нито от държава, нито от нищо. На 13 членото семейство отива Тотю Младенов, хвърля 2000 лева и те съжаляват, че са взели 2000 лева от министъра. До ден днешен не може да се уредят документи, отчетност, не знам, схванали се за главата. Представете ли за какво става въпрос? Втория момент, който трябва да се обърне в държавата, когато един бизнесмен, когато една организация, независимо дали българска или чужда, реши да подпомогне такива българи, такива семейства, трябва да е облегчена от данъци. Не само да е облегчена от данъци, но по канала 1 и по всички останали телевизии, това трябва да е приоритет на новините. Днес бизнесмена Еди, кой си помогна, или фирма Еди, коя си даде там 1000 лева, 2000 лева, на Еди, кое си семейство. А не да става както с езовирната стена.
скъса се язовирната стена, наводни хората и т.н. Днеска там се перат милиони левове. Ако отидете да видите дали имаме една построена къща и така нататък, няма. Но там се събират огромен бюджет се събира и тия пари не се знае за къде отиват. За къщи не знам, но има едни големи плакати, че се строи от ГЕРБ. Така че... А не знам от кого се строи, но аз искам да кажа, че стената се скъса от ГЕРБ. На министъра на отбраната беше ли доклада сложен на масата? Беше, нали? Всички разбрахме, че доклада, че самата стена се е спукала и ще залее населението и ще издави населението, доклада му беше там и той каза, това не е мое задължение, не е моя работа. Кметицата не знам с кого. Ако министър Ангелов беше казал на Министерски съвет, господин Борисов, тая стена ще се скъса, имам доклад. Аз знам как ще реагира премиера. Източете язовира и нямаше да се стигне до този фал. Но искам пак да се върнем на старата... Да, да се върнем на темата с многодетните майки. Да. Вие как... Вие всъщност им помагате страшно много с вашето движение България си ти. Как всъщност се добирате до тях? Как разбирате за тях? Защото медиите не дават публичност на такива големи семейства. Няма как да дадат публичност на такива големи семейства, защото именно в едно такова голямо семейство, като се даде публичност, като се излъчи начина им на живот, се вижда, че хората, които са поставени в най-тежките условия на живот в България, не отразяват рязането на лентички. Разбирате ли? Не отразяват действителността в Европейския съюз. Не отразяват действителността в средностатистическия европейски граждане. Което е жалкото наистина. За 22 години преход, крадене, изнудване, политически интриги и в крайна сметка ние днеска наблюдаваме второто явление, което е от президентските избори, в което бях много дълбоко запознат. То е политически картел. Кунева, ГЕРБ, БСП. Да го усещате, че пак идва на власт. Значи, колко време трябва да мине и този българин да разбере, че политиката в България стана бизнес. Че се купуват гласове на хора, които не знаят, че 2 и 2 е 4. И утре в други ден тези хора, не знаещите, не можещите, не просветените хора, искат да ни управляват някой по-просветен. Значи с такива лозунги, с такива тушовистка история, да връщаме стария тоталитарния режим на днешно време, е неприложим. Просто е неприложим. Добре, пак да се върнем на темата за децата. Какво случва в интернатите? Там, да, се именно децата. Именно тази тема исках да хвана и да подчертая именно 12-13 деца имаме, на половината семейството би трябвало да живее по-облегчено. Обаче се оказа, че в България, независимо дали имаш 2, 3 или 13 деца, ти живееш по един и същи начин. Проблемите, с които се сблъскваш, не работата на държавните институции, на педагогически стаи, на полиция с такива стаи и така нататък, за интеграция на лошите деца към добрите деца, това в България никой не го мисли. Какво се случва с едно дете от периода 16, 18 или 19 години? Значи, до сега ни обръщахме внимание на друг период от развитие, но сега в момента най-лошите години за нашите деца са 18 годишната възраст, когато дойде времето за абитуренския бал и след това къде детето отива и какво става от него. Всеки казва, той е 18 годишен да си гледа работата. Това е най-голямата катастрофа в момента в България. И те просто това правят, гледат си работата, стягат си багажа и изчезват от държавата, ако имат възможност. Те изчезват от държавата, но колко изчезват от държавата и къде отиват? 70% от тия деца отиват на улицата. Това нещо не знам дали е правил някоя статистика. 70% са на улицата, както в България, така и в чужбина. Спът по парковите да отидат да изкарат някой лев. Стават проститутки да изкарат някой лев. Стават сутенери, стават екскорти, да отидат да изкарат някой лев. Трагедията е жестока. Държавата потъва стремглаво надолу. За демографски срив да не говорим, че хубави, красиви българчета и българи заминават и стават абсолютно боклук по Европа. На това трябва да се обърне внимание. Самия интернат никакви грижи не полага. Значи периода от
14-15 години и вече като влязат, нали, от 9 до 12 клас, вътре интернатите раждат около 60-70% престъпници. Аз предлагам да чуем и зрител с негово мнение по тази тема. Добро утро, слушаме ви. Добро утро, госпожице Димитрова. Господин Иванов, накратко своя въпрос или своя коментар. Да, поздравявам господин Куцаров. Плюс това, тази жена е от Казалъшката община, от село Кънчево. Много често я виждам в Казалнак. Даже преди няколко дни бях на 2-3 метра от нея в едно заведение, беше на съседната маса. Аз, доколкото си спомням, май точно вие сте ни казвали за нейното семейство. Ами, казвал съм някои работи, макар че господин Куцаров е запознат много по-добре от мене с нея, но просто тогава не ми беше удобно да я заговоря, тъй като не я познавам. И бих искал господин Куцаров да коментира госпожица Димитрова. Сега, искам да кажа, че моята майка и моя баща също са по 6 деца, а има и майка ми, и при баща ми има 3-4 починали, значи 10 деца. Това е било средното българско семейство до 9 септември 1944 година, когато другарите идват на власт. Около 10 деца е раждало българското семейство. Своя въпрос да зададете, господин Иванов. Да, въпроса ли? Да, своя за въпрос към господин Куцаров. Господин Куцаров, как така, господин Куцаров, обяснете, моля ви, конкретно, ясно, точно, до 1944 година България се увеличаваше на всеки 10 години с 1 милион, като се раждаха по 200 хиляди деца, пика е 1926 година, при 5 милиона население, 210 хиляди деца, от които 180 хиляди българчета. От 210 хиляди при 5 милиона население, 180 хиляди българчета. Как така се получи, че последните 60-70 години, какво направиха тези другари, антихристи, чекисти, терористи, да ни докараха добре до това положение? Благодаря, господин Иванов, за вашия въпрос. Съзнание или държавна политика, да, по-скоро би го формирала аз. Да, точно така. Просто до 1944 година, знаете, че тогава е бил царя и политиката е била съвсем друга на държавата. След 1944 година, като идват другарите, вече ние ставаме зависими от СССР, от КПСС и от 1000 други инстанции и рускоговорящите в България се увеличават. В същия момент се увеличават и други езици, които говорим и в България. До ден днешен не мога да се оттърсим от тия работи. Ние сме една малка държава под едно огромно влияние. Ние сме центъра на влияние в Европа. Така че всеки гледа да прекара неговата теза. Но аз до ден днешен не мога да се обясна да победим една велика Византия и да не мога да се справим с други неща. И този коментар е много по-дълъг. И той е абсолютно прав, господина, че традиционно българското семейство трябва да бъде от 10 деца. Това е традиция в старите български поколения. Мисля, че тая традиция трябва да почнем и да я връщаме на българите. Жалкото е, че в момента едно семейство се изчерпва наистина с едно дете и стремежа към образование на това дете, стремежа да му дадат каквото могат, тъй като самите родители водят нисък стандарт на живот, ги кара просто да забравят за второ. За жалост, тенденцията е такава и ние да, също се стремим да променим това нещо. Наистина, българското семейство трябва да е голямо, защото такова е било. Да, да. И образована трябва да е. Трябва да е образована. Знаете какви постижения имаме българите навънка, знаете колко сме гъвкави и така нататък. Просто ние не трябва да позволяваме нашите деца да влизат в интернати, да влизат в домове, защото тия са за пример. Тя не си е дала детето да бъде осиновено. Тя се е борила през цялото време заедно с съпруга си и с майка си. Децата са супер възпитани. Всички тези, които са си направили грешки, да се дадат ръвна сметка, да се разкаят и да продължат да работят в името на семейството. Добро утро, здравейте! Здравейте! Своя кратък въпрос или коментар? Първо, надявам се, че вашия гост познава някаква статистика. Тъй като няма в Европа страна, която да има средно семейство с 10 деца. Значи най-голямата раждаемост е 2,8 и тя е в Косово. Надявам се, че поне това знаем. И аз не помня някъде да има друга такава статистика. Значи просто не би да се говорят глупости. Средното семейство е в рамките на 2 деца. От тук нататък вече следват
другите. Аз тук обаче не мога да се съглася с вас, защото моите родители също са били части от многодетни семейства. Смея да твърдя, че не съм от някакво много по-старо поколение. Така че, напротив, тенденцията за две деца може би е от 80-те. И 90-те. Сега вече след 2000-та година тенденцията е за едно дете и аз не мога да се съглася с това, което вие казвате. Ама вие не се съгласявате. Вие погледнете статистиката. Значи не искам да се съгласявате с мен. Вижте статистиката. Ами статистиката е това, което всъщност се вижда и може би което се изучава, защото в крайна сметка не е трудно статистиката да се превърне в стъкмистика. Това са такива приказки за пазар общо. Еми, горе-долу като господине, това, което знам, вие казахте, но... Значи, вижте какво. Просто на господина бих му казал следното. Действително, имаме много голям спад. Той е прав, че е около две деца. Това е абсолютно нормално. Да, съм съгласна. Но той явно не е чул, че преди 44-та година и може би няма такива проучвания той. Или не се е ровил на... И дали някой е правил някога тогава статистика изобщо? Факт е, че статистиката може значи, да бъде различна през всяка година. Действително, тогава е... Ако нямаш 5-6 деца, 4-5 деца преди 44-та година, е било срамно. Никой не е оставал с едно или с две деца преди 44-та. След това вече, това се е съвсем нормално, като се развиват цивилизацията и така нататък, да спада броя на децата. Но, що се отнася до днешно време, искам да му върна, нали, приказката на господина, че аз не казвам, че днеска средната статистика не е едно-две деца. Това си е съвсем реалното нещо. И ние това го отчитаме. Даже има семейства, които нямат и деца. И не желаят да имаме деца. Нали, вече като включим и гей обществото, още повече ще падне. Нали? Това си е вече закон на природата в един момент да намалява населението в планетата. Но ние конкретно гледаме вътре в България и за демографския срив говориме. Окей, едно-две деца, но ние трябва да се възпроизведем малко повече. Малко повече трябва да наблегнем на българи да се раждат, за да може нацията да се запази. Защото всичко свестно, всеки един го вижда и всеки един го знае някакво се криви на душата. Всеко едно дете, което е завършило българче, изглежда бяло и красиво, то заминава за чужбина. И се продава много бързо на пазара. Както в България, така и навънка. Аз не знам дали колегите имат готовност да пуснат още една малка част от интервюто, което вие проведохте с майката с 13-те деца. Но просто ще трябва да прекъснем за реклами сега в ранни вести и веднага след това ще продължим още малко по тази тема, след което ще очаквам и вашите коментари.
Гледате сутрешния блок на телевизия СКАТ Ранни вести. Тук до мен моят гост в студиото Димитър Куцаров. С него си говорим за това как в България трябва да се насърчава раждаемостта на младите, на образованите българки. Показахме ви примери. Майка на 13 деца, добре образовани, отличници, с победи в олимпиадите. Още едно зрителско мнение предлагам да чуеме. Явно тази връзка се разпадна. Не знам дали колегите имат готовност да пуснат още така малка част от изказването на въпросната майка, защото те, в него се съдържат много силни думи за това въобще какво е отношението на държавата към тези майки, към тези семейства, към тези деца. Така че ако имаме готовност, ще пуснем едно такова изказване. И да, другото, което е интересно. Сме разделени, ще получаваме много помощи. Значи аз ще бъда самотна майка с много деца и ще получавам много помощи. Както много от младсинствата са така и така живеят. На помощи живеят. Те не работят. Те нямат образование за да работят. И са много по-добре от нас. Много по-добре от нас. Но просто ние сме си... Хора с чест. Хора, които в край на кръщата си цениме семейството, цениме се това, което имаме. Макар и малко, то си е наше. Ние си го обичаме и си го искаме. И така. Да, господин Куцаров, чухме наистина много откровена жена, много така простичко обяснява. Това е, че в същия момент те се интересуват от политиката. Интересуват се кой го управлява, как го управлява и не ги е страх да заявят тяхното мнение. Това са едни много трезво и добре мислещи хора, въпреки че живеят в такива условия. И аз апелирам всички българи да почнат да мислят като тях, и да почват да изразяват своето мнение, а не да ставаме подлоги на картели. Още едно зрителско мнение и добро утро. Добро утро. Добро утро. Своя въпрос или коментар съвсем накратко, нямаме време. Добре. Искам само, темата е много интересна, но трябва да кажа на вашия събеседник, пък и вие, че допускате огромни грешки с това, което се мъчите да утвърдите. Затова, защото сегашният материален живот на нашите хора е коренно различен. И всичко това зависи от материалната основа, материалните условия. Говорите за 8-10 деца. Аз питам господина, той колко деца има? Аз имам 2 деца. А, така. Що ни бяха 10? Господине, нали точно това искаме да променим. Както аз... Нищо не можете да промените. Всичко зависи от материалните условия, уважаеми. Господине, айде дайте да си говорим истината. Видяхте ли материалните условия на това семейство? Видяхте ли? Ние сме свикнали в България само да ревем и да се оплакваме. Нищо подобно. Точно това е. Не може тази жена с 13 деца да ги възпита и да са живи и здрави и да са готови да влязат в живота абсолютно пълноценни, а ние с вас да ревем и че имаме по 2 деца. Аз съм се осъзнал. Ако вие не се осъзнавате и не искате да видите действителността, това е друг въпрос. Съжалявам. Благодаря за вашия коментар. Господин, наистина нямаме време да ви оставим по-дълго. А пък и това мисля, че е спор без граници. Да, без граници. Това въпроса и до собственото съзнание. Това не е задължително. Те това не могат да разберат някой. Това не е задължително. Ние сме длъжни да покажем как може да се справим с демографския срив. Ние показваме 4 деца, показваме 6 деца, показваме 13 деца. Сега ще покажем август месец във Варна с 10 деца, как се оправя семейството. Не е задължително всеки една българка да тръгне и да ражда 10 деца. Ето виж сега как разбират нашата политика. Уважаеми българи, раждайте колкото се може повече. Ако сте решили 2 деца да направите българчето, направете 3. Никой не ви кара 10-15 деца да раждате. Така е, не е задължително, господине. Обръщам се специално към нашия последен зрител, който се обади. Госпожа Цанка Павлова, която видяхме от кадрите с 13 деца. Просто тя е бунтарка. Тя самата желая да има толкова деца и въпреки оскъдните пари, които получава, в крайна сметка видяхме, че децата са много спретнати, много здрави, много весели, много засмени и можем да й пожелаем само успех. Моят поклон към тази дама, предполагам и към повечето наши зрители. Този разговор така и приключва, господин Куцаров. Да, разбира се. Значи, тъй като тая линия
нашата, се нуждае да се намесват хора, които се занимават с бизнес, хора, които се занимават с са по-заможни. Би трябвало да се включат активно, както доста хора, нали, вече имаме интерес и от чужбина, и от българския бизнес на 088-555-555-3 или да влязат в сайта bulgariacity.com, да се свържат с нас и да може да помагаме на такива български патриотки. Тъй като държавата нищо не прави, законите те първо ще ги внасяме за промяна към тия българи и мисля, че трябва всеки един зрител, както каза дамата, която живее в Германия и беше дошла там, каза, всеки един българин 2 лева да даде за тези семейства да им помогнем, ще направи нещо от себе си. Тук няма скъсани диги, няма пране на пари. Тук директно помагаме на българите. Аз ви благодаря за това участие и предполагам, че и друг път ще си говорим по тази тема, защото тя е неизчерпаема или поне до тогава, докато нещо не се промени в България в положителна посока. В същото време ние ще продължим да показваме на вас, уважаеми зрители, кадри от срещите на господин Куцаров, представители на движението България Сити, с именно такива майки, такива български борбени майки, майки на много деца. Такива, каквито трябва да се стимулират в България. Сега се разделяме с хубава българска песен и веднага след това продължаваме с вашите мнения. Продължаваме по тази тема и аз очаквам коментарите ви на откритите ни телефонни линии, които видяхте изписани на вашите екрани. Така че останете с нас, разговорът тепърва ще продължи.